попаденията, които избрахме за гол на кръга. Сега ще ги видим, тъй като може би нетрадиционно, но с колегите решихме да направим нещо по-различно този път. Не както традиционно един гол на кръга, а два. И още по-интересното е, че тези два гола паднаха в един двубой. Даниел Начев с този слалом, вдъхновил се може би от Алберт Попов и изявите му в последно време в ски слалома, изпусканията. Та, с тази соло акция Даниел Начев успя да преодолее защитниците на Черноморец Бургас и безкомпромисно да прати топката в мрежата на акулите. А с това бомбено изпълнение пък Румен Руменов оформи крайното 2 на 0 също в този двубой. Така че Спартак Варна, освен че спечели много важни три точки в борбата на върха, се отличи и с авторите на двата гола на изминалия кръг. Поздравления за всички футболисти на Соколите, които изковаха нови важни